Да вземем колелата и да тръгваме. Давай! Я не учи да взимаш колелото. Чеш ли ако взимаш? Аз няма да карам колело. Добре, само да се смене. Айде да пробваме. Да, върви след мене, хора да проверим дали няма някакъв призрак наоколо. Имаме и ново приложение. Пуснали сме тази музичка, за да ви кефи. Знам, че обичате кефещи песни. И затова сме го пуснали. Да. И Яни? Да. И само да ти кажа малко далече телефона, да не се чуе точно пред камерата. И хора, само да се намеря детектора, ето го детектора, хора. Ай, не гъдръж така камерата, така гъдръж. Хора, показа 51. Боже, имаме си. Чакай да провериме, хора. И, като казахме, имаме и ново приложение даже. Я не спри за малко музичката, защото сега ще говорим с духовете. Значи, хора, чайте само да се връчи. Има ли някой тук с нас? Не! Хора, казаха не! Чухме! Казаха не! Е така дръж камерката. Има ли някой тук с нас и как се казвате? 3! Казаха 3! Иначе се казват 3. Много странно. Сигурно са 3-ма. Сигурно. Къде сте? Чух на. И аз. Извинете, къде сте? Чух са. Верно. Чух са, човек. Хора, отивам да залагам скритата камера. Не държи така дръж камерата. Май ще се щипя пръста. Трябва да ги държа с... Чай, дай ми телефона, ще го държа. Не. Спокойно, джола ми е дълбок. Не. Аз ще го държа. Не, така ще го изтървеш, спокойно. Няма бе. Вярвай ми. Ама няма да го изтърва бе. Надявам се музиката да ва кефи, ако много ви харесва. Песента се казва Черната пантера. Нали така? Да. Кой? Ето вижте как се казва. Да. Яни се усиламе. Яни, силно тук залагам камерата. Хора, сега ще заложим камерата. Ако има нещо, ще ви го покажем. Това ми удало чиксо бе, кола прави 1 метър чиксо. Толкова трябва да е. Телефона е няколко сантиметра. Където ще залагам за камера. Кефи ли ва песента? Пишете в коментарите. Колко ва кефи песента и чухте Вижте. Да. Това е най-готината песен. Сега хора влизам в камерата. Ето вижте. Влизам в камерата. Вижте, тук превърта гуми. И се тъя нещо. Ето, хора влезна. Може да видите цялата песен, когато напишете. И сега хора, ето, обърнах камерката. Добре. Хора, слагаме камерата. Не мога така да не пия, бе. Хора, спяхме да не падне телефон. Айде, Яни. Значи излезнах от камерата. Да знаеш, че пускам друга. Добре, хора, пускаме друга песен. Хора, нагласих май камерата. Точно тази песен. Хора, камерата
Добре. Кое да правя? Да дам чистите или да държа камерата? Дръжва камерата, да не падне. Къде е телефонът, дето свири? Там ли? Ето го. Добре. Хора, взимаме тиксото. Ето тук ще оставяме камерата ни. Хора, това видео е малко по-дълго. Ама, защото гледам, че ви кефят видеята и затова решихме да добавим бонус минути. Нали, Ани? Да. Заложи ли камерата най-накрая? Дай. Давай още чисто. Да не падне, бе. Дай още едно парченце. Айде. Хора! Не знам кога кефи тази пес. Къде е текстото? Къде си го сложил? Не е в мене! Под стола е било! Хора, текстото е било през цялото време под стола. И сега, Дай още едно малко парченце. ма да е голямо за по-сигурно. Добре, ще го направя. Сега срежи парчето на две половина. Дай, ето. Залепяй камерата. А пък аз ще взема другата камера и ще снимам. Яни, тази част стана по-дълга, вече снимаме от 6 минути. Да, и залепяш ли? Да. Малко ще спра песента за мъничко. Залепи ли га най-накрая тази тъпа камера? О, хора, вече се държи камерата. Най-сетне. Готово. Хора, и ще сложим и хора, камерата без да иска падне, ще сложим отдолу един кашон да не ми се щупи камерата. Кашона поне ще го спаси, нали, Ани? Да, бе. И тук слагаме кашона, хора. Ама тя ако падне по такова и се щупи тук. Прав си, то телефон е. Хора, ето, хора! Сечих се. Хора, работи, пускаме. И хора, вече имаме скрита камера, ето го. Макар, че е много видно мястото. Марче, виж. Верно, бе, умна идея. Хора, ето го камерата, която ще наблюдава. Надявам се да уловим нещо и да ви го покажем. Я не мога да пускаш вече. Няма нещо, че има малко текстура. Залепихме я, няма проблем. Да, той даже не се забелязва на видеото. Малко е накриво, ама няма нищо. Да. И сега, Яни, ти малко... Яни, чакай. Дръж камерата. Добре. Яни, ти... Чакай. Значи, хора, вече имаме скрита камера. Да стоим в базата. Яни, ти отивай да разсеяш, аз ще наблюдавам на радара.